Аз искам да имам здраве. Аз искам да имам красива жена. Хората да обичат малко повече не само себе си, но по възможност и другите. Това бих искала. Аз искам да бъда щастлива. Ами да си сред хората, които обичаш и които те обичат. Не знам какво искам. Искам да ме огрее. Аз искам да съм смела. Искам щастие. Какво е щастие? Всичко. Като? Всичко, абсолютно всичко. Всичко се съдържа в щастието. Искам енергия. Ти какво искаш? Искам разнообразие. Не е монотонен живот. Да. Аз искам пари, секс, всичко и така нататък. Аз искам хорската глупост да спре. Аз искам красива България. Желала? Млада. Ето това искам. Ама не съм. И тя същото го иска. Да съм здрава. Ама здрава и млада. Дето вика, да не съм стар и болен, а млад и здрав. Това е изречението, което е най-важно. Аз искам да са ми живи и здрави внуците. Аз искам щастливо семейство. Искам много да ме обичат. Аз искам да видя племеницата ми как расте. Искам хората да се усмихват повече. Аз искам да бъда щастлива. Аз искам дакел. Аз искам Вакансии. Повече вакансии, да. In life or pleasure and spare time? To enjoy things, I don't know. Women. Vacation. Happiness. Just make fun. Аз искам да имам успех в живота. Искам да срещна своята половинка. Аз искам кученце. Аз искам да ми се случат неща, които да запомня. Аз искам България да стане по-хубава държава. Искам никой да не се срамува да каже какво желая. Искам хората да си вярват повече. Хората да обичат малко повече не само себе си, но по възможност и другите. Искам да подобря себе си. Но най-важното е първо да обичаш себе си нормално, защото ако не обичаш себе си, не би могъл да обичаш и другите. Преди всичко първо се обича Господа. Това пък е другата страна на въпроса. Ако не обичаш Господа, не можеш да обичаш ближния. Това също е верно. Това е също концепция и би била интересна за вас, младите, защото много малко, особено младите хора, знаят, че всички ние носим капка, частица от Божията еманация, ако мога така да кажа. От Божията същност в себе си. И без нея ние нямаше да сме човеци. Мисля, че това ви стига. И повече бъдем да проявяваме милост към ближния, да му подпомагаме, когато той е в тежко положение. Това е също хубаво като пожелание, но Христос все пак е казал, когато имаш две ризи, дай едната на ближния си. Не си изчегъртвай кожата. Нали разбирате? Когато имаш две ризи, тогава можеш да дадеш едната.